Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе мама, ще кажем да се мака Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми за какво гласуваш днес, какво искаш да се промени? Много добре знаете. Няма да... Кажи, не. чисти улици, Защото, ама, кога ти кажем, не съм забутан, Сокол 31 живее. Таш трети. Краката ми виж ко става, защото лавката ми, гараша ми, заведения пана, от собственик писто всички знаят. И имаше крави, продаде, Кажи ми за каква промяна искаш да се гласува. 7. Бе, не 7, това е предизборна агитация. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисто лице, Фикрет се пече за избрая за номер. Чакайте, 12 милиард пари я лавиш нашата Сокола. А дозад боклък хвърлят. А пред генеко става, копай него, взима първи проститутката, апартамент това на никой не гледи. Човек ето Козмов, Мехмет Асан, Октай, дорогите всички боклък. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов трябва. Не е да бъде Асанов, Асана жената моя леле. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче на момиче. Кой ги храни? Кой ги храни? Женен, малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия... Моята 3... Чакай, на кой Тодор Живков името? Малко на Герги, това точкото. Тодор Живков името най-малка име, си не всички знае. Ти комунистка ли си? Ето, не е малък, 30-71 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Какво дали? Името взема, не е взема верата, всички български. Мена не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Панна третия етаж пенсионер.